Приятели, искам да направя един клип за тема, която много отдавна съм се замислил, търсил съм информация, може би някой от вас ще намери. В едно предаване на Angie Wild гонеха едни избягали затворници. Единият затворник имаше надежда да го застрелят, но те го хванаха и го върнаха в затвора. И той каза, че очаквал куршумите, защото не му се е прибирал в затвора с доживотна присъда. И каза: "It is not life, it is existing." Това не е живот, това е просто присъствие. И интересно, не можах да го намеря никъде в някой филм, може би е бил спонтанен лав. Виждам го и в живота. Хората забравиха какво е човешки живот. Защото животните също могат да присъстват. Има невероятно търпеливи животни, които просто ядат в някаква малък район, спът, както мишките, да речеме, дори спят зимен сън, размножават се, дори живеят добре, но са в някакъв много малък периметър и нищо не им се случва. Хората не са животни и когато хората действително са ограничени да развият мисленето, мечтите си, емоционалността си, социалността си, това вече тяхното не е живот. Това е присъствие. Да работиш много, за да изкарваш повече пари, да се прибираш, да си пускаш телевизия, да ядеш, да оставаш чиниите, да ставаш сутринта, да си правиш кафе, да минеш през задъстванията, да се върнеш, да си пуснеш телевизора, да се наядеш, да се изкъпеш, да си легнеш. Това не е живот. Много хора потъват в това нещо. Четете какви ли не невероятни съвети за сексуалност, вие да изненадате някой, да се променяте, всичкото това, всичките съвети за щастие, за любов, за сексуалност, това са за хора с пари и свободно време. Иначе живота просто няма кога да ги направите. Тези неща няма да имате сила. И затова е много важно ученическите и студентските години да са много динамични. Защото след това този така наречен живот, който дори хората нямат смелост пред себе си да кажат, че това не е живот. Много малко хора са достатъчно смели да го направят. Казват, бе, това е модерният живот, това е кариера, аз работя много, аз трябва да се развивам, аз нямам почивен ден, защото трябва да се развивам, не мога, ще ме изхвърлят, ще ме изпреварят, ще ми трябват пари, има много планове. Те на практика не живеят. Има хора, които дори са милионери, но се преработват. И не си признават, че не живеят. А един път отвикнеш ли да живееш, основно правило, мисля, че знаете, на физиотерапията, което не се използва, изчезва. Тези хора след време почти не могат да се оправят. Най-малкото, че те са устарели. Като мине голям период от време, в който те не живеят, не се изразяват. Тези хора привидно изглеждат съвсем нормални, нали? Дори правят секс, което, нали, не че не струва една стотинка, т.е. отрицателна величина. Дори развиват кариера, някои развиват нови умения, дори са потребители, ходят на скъпи почивки. Но те самите те не правят и не изразяват нищо. Единственото творчество, което може би правят, е как да изпият чая с мед или с захар. Това е единственото творчество. Това е върхът на тяхното
човешко нещо. Останалото е близко до животинското. И това не е живот. Не всеки може да си позволи действително хубавия живот и истинския живот. Няма проблем, всеки един от нас е минал през такива етапи, но трябва, дори докато работиш, като се прибираш, да си мислиш, че си бил свободен. Може си бил свободен в детската градина, но си бил свободен. Живял си, бил си наистина истинския ти. И да имаш някакъв бунт против това нещо, да се опитваш да го компенсираш. В почивните дни, в почивните часове, дори по време на работа. Бунта, това ни прави хора. Това ни различава от другата природа, че не се примиряваме. Защото животните се примиряват, каквото е това. Като се променят условията, те измират. Но хората поне преди време не се примиряваха. И пожелавам ви да се борите за своя живот, за своята личност и да не бъркате живота с присъствието. Благодаря ви.